На 2 и 3 октомври община Божурище стана домакин на изложба на канарчета, която събра любители от цялата страна. Тя се проведе в читалището на града под патронажа на кмета на общината Аспарух Аспарухов, който има амбицията да превърне в традиция изложбите не само на канарчета, но и на други домашни любимци. Щастлив съм от факта, че виждам доста познати лица. Много от вас знаят, че едно от хобитата ми е аз да гледам канарчета. Тук харесах още една нова порода и се надявам да получа съдействието, да почна да я колекционирам. Много хора в България не успяват в своите дружества да направят изложби, затова ние решихме Софийското дружество съвместно с дружеството на доктор Велев да направим една обща изложба, за да поканим и всички останали дружества да се съберем като добри отглеждачи, да видим какви са нашите резултати от тази година, от миналите, защото много рядко вече правим изложби. Проблема е голям с залите и разбира се, преди всичко искам да благодаря на кмета на Божурище, който с голяма охота ни прие и ни даде възможност да проведем тази изложба. В изложбата участват предимно някъде около 30 вида канарчета. Това са цветни канари, липохромни меланинови, фигурностойки птици, много скъпи, Норвич, падовани, файфенси. За съжаление няма една от хубавите породи бордер, но тази година много слабо не можахме да излюпиме. Но за сметка на това има много добри меланинови хубави птици, произведени от колегите от Стара Загора, от Пловдив и някои наши тук колеги от София. Увеличават ли се или намаляват любителите на канарчета? Напоследък оставаме се възрастните и затова е необходимо да се правят всяка година изложби, за да може хората да идват с децата и да имаме прираст на млади хора, нови хора, които да ги научиме да отглеждат добре птиците, да върват с тенденцията в Световната организация. Ние сме членове на Световната организация, но не участваме, защото все пак сме и бедни, нямаме толкова пари, но аз се надявам, че за бъдеще държавата ще стане богата и ще могат всички да ходят и да участват. Това трябва да бъде вече с млади хора, не такива като мен. Аз повече от 33 години се занимавам сериозно и то повече с организационна работа, колкото с птиците, защото моята съпруга е много добър човек и тя се занимава около 70%, а само 30%, защото през другото време, ето виждате, тук съм, вкъщи трябва някой да ги отглежда, да ги храни, да ги пои, особено в периода на развъждане. Тя е голям помощник. Никой не може да оспори красотата на тези миниатюрни домашни любимци, които радват и малки, и големи, не само със своя външен вид, но и с хубавите си песни. Загадка остава обаче, защо участниците в подобни изложби са само и единствено мъже.